Здравейте, аз се казвам Иван Александров Кирилов и изучавам туризъм в Нов български университет. В свободното си време се занимавам с спорт главно, ходя на фитнес, ритъм с приятели. Когато не съм в университета и не съм на лекции, ходя на работа в Средика център, в един магазин за дрехи. В цяло не се интересувам от мода, но винаги гледам да съм добре облечен. Аз избрах Нов български, защото базата е много хубава, преподавателите са толерантни към своите колеги. И тук самият студент има много повече възможности да прави каквото си иска с лекциите, може да си ги премества. Като цяло те предразполага да ти е много по-удобно през цялото обучение, което имаш. Искам като цяло да продължа това, което уча. Уча туризъм, искам да имам туристическа агенция, която да се развива доста добре и като цяло искам да имам семейство, да се установя като зрял човек и да имам хубав бизнес. Момичето, което трябва да спечели мис и мистер, да е мис Нов български университет, не трябва да е само красива на външен вид, трябва да е умна и да е общителна. Значи аз не мисля, че съм нещо повече от всичките други, които се кандидатирали, но като цяло мисля, че това, че спортувам цял живот, би ми помогнало. Частта от тялото, която аз най-много си харесвам и която е най-много тренирам в мен, са краката ми. Аз ще спечеля, защото тренирам повече, отколкото всички други. Как си отне? Добре съм. Разбрах, че като малък си да станеш футболист. Да, това е нещата на всяка малко. Колко често играеш футбол? 3 седмици. И колко гола си вкарал най-много в един матч? 5. Защото сигурно си преди много женски сърца. Да, така е. Добре, сега, преди предизвикателството те питам нещо. Да не си от тези футболисти, които като ги отидеш да играеш при махалата и като питаш, може да играе и децата да ти кажат, там може да скамейката. Не, това е моментите на дървата. Добре, сега имаш пряко бой срещу мен. Трябва да направиш повече кръченци. Добре. Готов ли си? Да. Внимавай. Колко направи? 5. Страхотно. Победи ме. Много добро начало, а сега нека да видим как ще справиш в залата. Веро, към теб. Колеги, чуваме ли се?